Четвърти епизод. Васил преподава. Семейно положение. Гнездото си прави високо в короните на дърветата или в халупи. То е сферично, изградено от тънки клонки, а отвътре е... Чакай. Постлано с меки растителни материали. Хубавата гарантирана. Точка. Наподобява гнездата на някои видове птици, но се различава от тях по отворът, който е разположен в долната част. Къде има отвор, не разбрахме. Долната част. По той се различава от гнездата на птиците, по този начин ще ги различаваш. Най-долу. Така, докъде бях стигнал? Женската ражда 2 пъти в годината. Какво ражда се не? Малки катериченца. Катериченца. Катеричоци няма ли? Отдолу ли раждате, извинете? От долната дупка ли ги ражда? Този урок ще го оставим и за по-нататък. За сега да се придържаме към темата. Така, женската ражда 2 пъти в годината. През пролета и лятото. Какво раждаше? Малки катериченца. Катеричоци. Значи, урокът днес е катерицата. Познай какво ражда катерица. С гатанка ражда. Няма ли да го пушиш двойка? Не. Така, броят на малките е от 3 до 10. Те са голи и слепи. И боси. Голи и боси. Участват ли в ежегодния гей парад? Участват всяка година на гей феста и парада. И парадират с това, че са геови. И друго. Това са голите. Майката се грижи за тях около 2 месеца, докато станат напълно самостоятелни. Мина на руски. С някакви знаки. С мекла. Едно са геове, как няма да е меко. Другия абзац за учителя или... Да, приказката най-удобно направо. И аз съм за приказката. Катерицата е вълкът. Втори дума. Клапа. Изгасна ми цигарата. Чакай да пуша. Това ще го изрежем, спокойно. Нали? Без тютюния дим. Че да снимаме останалите от гей парада. Айде всички. Гейзери. Гейзер онлайн. Айде, внимание. Почва урок. Айде, почва. Браво. Браво! Да се направи малко стойки. Хеви метал. Не вали страх, че другите са хеви металисти, пак ние няма да сме. Е малко най-страх. Но Филипа. Обаче Филипа има тук предърпани жертви. Вие сте група Квартет Джордж, какво ще кажеш за вас? Ами, то името подсказва, че ние сме 4 човека. Ти трябва да го вземи да го защити. О, ето го и Black Hole. Това е специалният по такъв надслов ще мини гей парада. Black Hole. Не Black Hole. Черната надежда. Hope. Също мое. Дай приказка да стане интересно. Катерицата скачала от клон на клон и паднала върху. Катерицата е Заспал вълк. Вълкът скочил, хванал я и поискал да я изяде. Пусти ме. Вълкът рекал: добре, ще те пусна, само искам да ми кажеш защо вие катеричките сте толкова весели. Какво пушите, че сте толкова весели? На мен всякога ми е криво, а като погледна вас там горе, вие все безгъжечно си играете и скачате. Катеричката му отговори: пусни ме най-напред да се кача на дървото и оттам ще ти кажа, а така ми е страх от тебе. Вълчо. Вълчо, пояснително. Вълкът я пуснал и тя избягала на дървото и оттам му казала: Яш ми хуя. тебе ти е криво, защото си лош, злобата ти разяжда сърцето.
А ние сме весели, защото сме добри и никога му не правим зло. Браво! Най-якото е, Катерица заскачала от клон на клон и паднала върху един клон. От клон на клон, това клон. Ай, всички сега гей парад. Айде, гей парад. Ай ги малките, чай да сме малките. Я те насам минете, че ма мързя са въртят. До катеричката да. Ще правим предаване да кажете коя група сте, две-три думи за вас. Две-три думи за катеричката да кажете. Това е. Нещо кажете. Пашката и е рунтава. Песни? Танц. Как? Нали сте група? Песни и танци от народите. Абе, маркера... Спирам го, Филипе. Спирам.